Скъпи любознателни приятели, днес ще отделим малко време, за да си припомним най-интересните и характерни моменти от празника Лазаров ден, известен в нашия край като Лазарица, малък или голям Лазар. В ръцете си държа икона на Свети Димитър, а до мен се намира и иконата на Свети Георги. Нека първо си припомним как старите българи са разделяли календара, за да намерим мястото на Лазаров ден в него. Двамата светци, Георги и Димитър, в миналото разделяли времето на две. Едната част е от Гергьов ден до Димитров ден, а другата от Димитров ден до Гергьов ден. Ако си спомняте, Гергьов ден празнуваме на 6 май, а Димитров ден почти в края на годината, на 26 октомври. Така се досещате, че времето се разделя на такова, в което в миналото хората са работили активно и такова, в което са си почивали. От Гергьов ден до Димитров ден било времето за активна работа. На нивата, на полето, работили се занаяти, отглеждали се животни. От Димитров ден до Гергьов ден бил периодът за почивка. В това време нашите баби и дядовци са правили и своите сватби. В така разпределеното ни време, Лазаров ден намираме при хубавите пролетни празници, които започват малко преди това, в края на месец март. На 25 март е Благовещение, първият от празниците, които предизвестяват идването на пролетта и съживяването на природата. Лазаров ден обаче е подвижен празник. Това означава, че всяка година ние го отбелязваме в събота, но датата е различна. Помислете си дали знаете и други такива празници, които са подвижни и които честваме в определени дни, но датата всеки път е различна. Предполагам, вече се сетихте за големият празник Великден, с който Лазаров ден е свързан, но също така Възнесение Господне, което празнуваме 40 дни след Великден. Други празници в нашия календар са на точно определеното си място. Такъв, например, е Еньов ден, който празнуваме на 24 юни, също така и Свети Илия или Илин ден. Мястото на Великден в календара се определя от първото пролетно равноденствие след първото пълнолуние. Затова Великден е подвижен празник и освен него, свързани с деня са също така Лазаров ден, Цветница и много популярния в Троянския край празник Сирни заговезни, за който предполагам, че не само сте чували, но и участвате в традицията и обредността на този ден. И така, Лазаров ден е празникът, който отбелязваме в събота и една седмица след него честваме големия християнски празник Великден. Лазаров ден, разбира се, всички вие свързвате с обичая лазаруване, който е изцяло женски обичай. Кои лазаруват? Малки момичета на възраст между 8 и 12 години. Още преди обед те тръгват предвождани от възрастна жена или от своята баба. Обикалят по къщите и пеят песни за здраве, като не пропускат нито един член на семейството в дома, в който са влезли. Лазарките задължително са облечени с най-хубавата си празнична премяна. За нашия край тази носия изглежда по начина, по който виждате тук, зад мен. Задължителна част от облеклото на всяка лазарка са хубавите накити. Пафтите, припомням, че те се слагат на колана и са много красиви, особено по-богатите момичета в миналото са носили прекрасни пафти, украсени с седефини плочки, а също така и с разноцветни камъчета. Впечатление предполагам, че ви прави и хубавият нанис с монети, който имаме тук при нас. Това е само част от многото накити, които лазарката е слагала. Към тях също така принадлежат най-различни видове гердани, обици, пръстени, както и гривни. Така применени, лазарките вече са разучили песните, които ще пеят във всеки дом. И някои от тях звучат доста интересно. Ние днес не сме запазили музиката, но аз ще ви прочета само текста на две от лазарските песни, които в миналото лазарките са пели.
О, Лазаре, Лазаре, завърти се, Лазаре, да се въртят кошери. Подскокни ми, Лазаре, да подскочат агънца, агънца и яренца. Тази песничка ви напомня и за един друг ритуал, предполагам, че вие вече знаете за него. Когато влязат в къщата, лазарките, след като си изпеят песните, трябва да подскочат високо три пъти. Това се прави за здраве и за плодородие и се смята, че колкото по-високо подскочи една лазарка, толкова по-голям ще е приплодът през годината, т.е. ще се раждат повече агънца и яренца. Ето да чуем текста и на още една хубава лазарска песен. Ой, детенце, пръстенче, Лазаре, честита ти ризичка, Лазаре, на бели дунав беле на Лазаре, на мермер камик пуха на Лазаре, на трендафил сушена, Лазаре, на босилек дипле на Лазаре. Всяка дипла трендафил, Лазаре, всяка дипла и китка, Лазаре. Сега ще видите една снимка от нашия архив, която е от далечната 1943 година. На нея ще видите четири лазарки, които са от махала Балабанска, която днес всъщност е село Балабанско. Можете сте го чували. Ще видите как са облечени те. Забележете, че всяка девойка е с хубава носия, но те малко се различават помежду си. Момичетата от село са се обличали с най-новата си премяна, това, което са имали в къщи. Някои от тях, както забелязвате, носят традиционната троянска носия, така както я видяхте преди малко в нашата експозиция. Косите на лазарките са сплетени на много малки пликчици. В миналото тази прическа се е наричала на крило. Освен това, те носят задължително кошнички, в които събират яйцата, които всяка домакиня им дарява, а в по-късно време в кошничките слагат и другите подаръци, които им се дават от семейството и лакомства. През 30-те години на 20 век, след 1930 към 1940 и почти до наши дни, празникът малко се променя. Ще видите една снимка от този период на троянски ученици. Снимката е направена през 1935 година. Ако внимателно погледнете към нея, ще видите, че сред множеството от момиченцата има и някои момчета, които държат кошнички и очевидно също са участвали в този ритуал лазаруване, макар и да казахме, че той е изцяло женски. Това е така, защото през 30-те години на 20 век празника се променя и става училищен. Към този момент учителите подготвят децата за лазаруването и те са тези, които ги придружават по къщите, за да пеят и да носят хубаво настроение и надежда за плодородие през годината. В миналото празникът в троянския край на места е продължавал с обичая комичене. В други краища на България обаче този ритуал е по-характерен за следващия ден, когато отбелязваме така наречения празник Връбница. И още нещо интересно за обичая лазаруване в миналото. Някога, както знаете, балканджийското семейство е било многолюдно, имало е понякога 6, 8, а дори и 10 деца. В миналото се е спазвало задължително условието първата лазарува най-голямата девойка в семейството. След като тя се задуми и направи свое семейство, тогава следващото поред по големина и по възраст момиче е имало право да бъде лазарка. В миналото също така лазарка момиче е можело да бъде само веднъж, само една година. Позволявало се и втори път да лазарува, но повече дне. В наши дни празникът е интересен с това, че лазарки са вече момичета на всякаква възраст, от бебета до големи момичета. Всеки, който има желание да се облече в носия, да разучи лазарски песни и да носи щастие и плодородие в домовете на хората, може да го направи. С това нашата кратка беседа за Лазаров ден завърши. Надявам се, че ви е било интересно и до нови срещи. Завърши. Надявам се, че ви е било интересно и до нови срещи.